Миналата година в дните на автосалона в Москва, Ауди показа за пръв път фейслифта на S7 Sportback. Според своите създатели, петвратия хечбек е запазил сполучливата комбинация от емоционална привлекателност, спортен дух, комфорт и функционалност. И не само това. След фейслифта, дизайнът на екстериора продължава да излъчва спортен стил, характерен за автомобилите от клас GT, благодарение на дългия преден капак, наклонените C-колонки и отвесната задна част. Audi S7 Sportback има нови фарове, които като опция могат да бъдат светодиодни или матрикс LED светлини с динамични мигачи, нова решетка пред радиатора Single Frame, нова предна броня, джанти с нов дизайн, нова задна броня с по-ясно изразен дифузор и нови накрайници на ауспуха. Стоп светлините, които са от светодиоди, също имат атрактивните динамични мигачи. След фейслифта само дължината на Audi S7 Sportback е увеличена с 5 мм. Широчината, височината и междуосието са без промяна. Багажникът има обем от 535 до 1390 литра, а собствената маса на автомобила е 1955 кг. Гумите са 19 цолове с размери 255 на 40, но като опция могат да се поръчат и 20 цолови, 265 на 35 или дори 21 цолови, 275 на 30. Промени в конструкцията на окачването, кормилната и спирачната система няма. Опционално могат да се поръчат регулируемо пневматично окачване, кормилно управление с променливо предавателно отношение и спортна улекотена спирачна система. В салона на Audi S7 Sportback са настъпили леки промени. Оборудването е станало по-комфортно и по-ергономично. Броят на цветовите комбинации е увеличен, а при изработката на тапицерията са използвани кожи Милано и Валкона. Декорациите по таблото и вратите са от полиран алуминий и орехово дърво. Мултимедията MMI Navigation от ново поколение е с по-мощен графичен процесор от NVIDIA. Система Audi Connect осигурява постоянен достъп до интернет. За безопасността се грижат активен круиз контрол с функция Stop and Go и системи за динамично управление, за предпазване от напускане на избраната лента за движение, за нощно виждане и за сигнализиране при автомобили в мъртвия ъгъл. За краката и главите на пътуващите отзад има достатъчно място, а облегалките на седалките могат да променят наклона си. Задвижването на Audi S7 Sportback става от познатия 4-литров V8 TFSI, който работи с директно впръскване на горивото и има два турбокомпресора Twin Scroll с два интеркулера. Максималната мощност е 450 конски сили, а максималният въртящ момент 550 Нм. Скоростната кутия е 7 степенна роботизирана S-Tronic с 2 съединителя, а задвижването е пълноприводно quattro. Audi S7 Sportback се ускорява от 0 до 100 за 4,6 секунди. Максималната скорост е електронно ограничена на 250 км в час, а средният разход на гориво е 9,3 на 100 км.